senza voi. Тия са някакви търговци на камиони, най-вероятно, защото всичките са измити. Пригответе се да продължите наляво след 630 метра. Е, дирне, да. Е, тук трябва да се качиме. Как ми го дава навигацията в дясно, някак си. Гледай, тротуари, плочки, всякакви. Не знам какви са им цените. В България са много скъпи, аз са ни червени плочки. Съм си направил двора, гюмрук е диране. Значи направо, защо е диране Истанбул. Е диране Истанбул тук. Продължете наляво, след това продължете надясно. Така ми го дава навигацията, аз мислех, че тук ми дава... След 80 метра, продължете надясно. Така, Анкара, Явуз, Султан, Селим, Капруси, е тук сме. 330 метра, продължете наляво. Едирне. Едирне е било българско. Тук идва ли некои, нема. Черталджа, Хадим Кьой, тук някаква камера ме наблюдава. Не, две камери. Така, Едирне е уляво, какво дясно? Това нещо ми каза в дясно, а то в ляво. Ограничението на скоростта. Как ще превижава ограничението, бе, моме? Ти си се майтапила така зверски с мене. Ай, че аз съм с 23 тона товар, а за Войчето остро го гледам на навигацията. Има ограничение 50, сваляме скоростта, защото тия как товарят турците, до тавана, ама фул не мога метнеш и глава в това. Вчера като почнаха някъде 4 или 5 след обед, от 10 часа вечерта ли, доколко ме товарих. Тъмно дойдох тук на митницата. 2 часа и 20 минути стояхме в две редици отвън, къде не мога влезаме на митницата. Пуснаха ни. Ей, турчина ми наприема стол. Ева. Топа отзад с буса му светка. Светка на камиона, що ми наприема сто. Хорош логистик. Само че Карлос 80 пича, от десната страна има ченгета, има и баир. Ние да го изпреваря. Ело, са пуска гъста, на 70 сме. Как ще изкачим байра с тия 23 тона? Еги ченгетата тук. Два мотора беха спрели една лека кола. А не знам тук мога ли да се изпреварва в Турция. Хорош. Бич, направи ми място, за което съм ти благодарен, да се включа. В смисъл той да си седеш в нашата лента, пак щях да такова. Пак щях да се включа, защото не бях набрал скорост. Тук ветрогенератор, че много тарикачко. Тия малките, не знам, каква мощност имат. Така. Са, на първата бензиностанция ще спра да ходя до тоалетната, защото тук на митницата мога да е имало тоалетна, ама то камион върху камион.
и да има оне, къде не съм ви видял. Дискордия страшно много карат тук Турция. Имаше в митницата поне 10 камиона на Дискордия. И какво кемперче симпатично. Е, вижте сега какво пише. Към Бургас. Към Бургас. Това е пътя за Бургас, значи, сигурно. Ха-ха. Дали така значи? Е много странно карат и с леките коли карат бавно. Тук нямам идея колко е ограничението. Майло, то пред мен кара с 80. И пак идва Баир. Защо не засилват преди Баира? Значи в Баира трябва да влезеш с максималната ти скорост. Да има въртящ момент и мощност двигателя. Защото те сега ще го настигна и трябва да пусна гъста. В смисъл караме с 82-3 км в час в момента. Аз карам с толкова, той кара с 80 фикс. Щом го настигам. Вчера влезнах тук на Гюмрука, има магазин такъв. Храни, талент, дрехи, котлони, абе всичко продават. Олиото, половинката 60 лири. Цял литър 75 лири. Викам, какво става, бе? А 75 лири за литър олио, това прави 9 лева. Това е пълно безумие, аз не знам. Тия или са им дигнали яко заплатите на турците. Нямам идея. Не мога си го обясна, не мога. Аз дойдох до Турция олио да си накупя. Защото знаех, че е на 2 лева. Викам, ще купа 10 стека олио. Е така да има, не че. В смисъл, ние в нас харчим, примерно на месец една бутилка олио. Дали я купуваш на 2 лева или на 5 лева, все тая. В смисъл, ако имаш заведение, примерно, и пържиш в фритюрника и ти трябва по 20 литра олио на ден, да, тогава има някакво значение колко струва. А викам, ще купа 10 стека. Като видях, значи най-евтиното олио в Мигроса беше в 5 литрова бутилка 39 лири за литър. Което пак е по-висока цена, отколкото в България. А вчера, като го видях на 75 лири, викам, това не знам некой дали го купува на тази цена. Или са им дигнали много яко заплатите. Гледай такъв кеф, е тук да живееш до морето. А вчера то златния... Не знам, хотел ли е, какво е, някаква сграда е така висока административна. Вчера я снимах, чай, че тук има камера, ми ви... Добре, бе, пич, що не караш, бе? Добре, бе, айде изпреварвайте ме, айде да.
Е, как да карам като настава, моме? Сама идваше Байер, защото си спомням тук вчера, като идвах оня ден. Ай. Е, това какво беше? Селим Пашали, как се казваше? Вчера го снимах. Уникални къщи. Заграденото. Бат, яката къща, ма не се вижда на камерата. Много красиви къщи. Камера има някъде там. Аз съм с тотаче тук. Къде е тази камера са? И на колко снима? Ми е много интересно. Дай да намаля. А, видях я камерата. Само че най-вероятно това не е камера за скорост. А е такова, къде ти отчита пътната такса, дали си платил. Много красиво. Тия топаз, не Доган, Доган, Фиат Доган. Тия ги внасиха в България началото на 90-те години, като дойде демокрацията. А турците правят всеки коли. Фиат, Рено, Мерцес. А... доста марки правят. Гледайте какви къщи. Не знам колко пари струват. Баш така голяма къща, тя със сигурност е скъпа. Не знам, това мога да струи половин милион евро, ама аз поне съм член там на една група покупка о продажба на селски имоти в България. Какви цени е вчера гледах за 242 000 евро? Неква, ама... много обикновена къща на 5 км от Пловдив, в село Труд. Викам, как му 242 000 евро? За тия пари си купуваш във Франция, в Белгия, в градски район, не на село. По селата има много евтини. В Белгия аз поне ги наблюдавам постоянно. Аз имам някаква идея къща в Белгия. Обаче е тако. Тук не знам колко пари струват.
гледай тук, ама това примерно е кофти, три къщички, а не три, шест. Трите са направени от самната страна. Шест с общ двор, това е тъпо, защото не знам има ли гараж. Примерно и да има гараж, то ще е за една кола. Некъв грък, тук е идвал на проучване сигурно. Добре бе, Мунчо! Гледай, в баира хем ми пада скоростта. Има тук някои карат много бавно. Но. Ама то на 24 лири нафтата, а бензина не погледнах. Ма и то е там, те са горе-долу една цена. Едно време в България дизела беше далеч по-евтин от бензина. А сега са на една цена на всеки по света и бензина и нафтата. Което е много странно, защото каталитичните процеси при производство на бензин са доста по-сложни от тези на нафта. А цената е еднаква. Не имам идея, що. Това какво ще е? Хотел ли ще е? А тук са наредили такива да не се обръщат. Ама пак някой ги е разместил. Не идва наредовно, гледах камион и как обръщат на магистралата. Турците са пичове. Не им пука изобщо. Така, днес е неделя, сутринта 8:42. Вчера до 3 часа нощеска преих митниц, а влезнах в 11:30 ли, не знам в колко влязах в митницата. До 3 часа. Ма добре, че бързо се наспивам аз и... А и сега на КП коле 3 дена ще са. Аз след малко ще звънна на Комицки и го питам какво става, защото те... Пуснал съм тук една агентура за едно нещо да проверява. И съм сложил двама агенти на различни позиции да наблюдават какво става. И ей, къв двор, гледайте тук са къщичка, портата уникална отпред. Жестоко имение, много готово. Какво снимам? Е, там има някакво градче с... Вчера как се смях на една обява в тая групата, нали, покупко-продажба на селски имоти.
знам къде беше. Някакво место продаха. Даже аз съм почти сигурен, че това беше земеделска земя. Няма лупита, такива. И... защото те дадат и някакви скици, някои от агенциите. Беше писала. В близост до урбанизираната част на там на еди кое си поселище. Аз се скъсах от смех. Урбанизираната част. Русенски бус. Ама не е бил на пазар, пичо, някакъв друг бизнес има. Оня ден в петък влизам на Капитан Андреево, ни една лека кола. В смисъл, защото ние следиме, нали, камионите от левата страна, колите долу вдясно и аз ги виждам. Дойде една кола, след 5 минути още една кола. Никаква опашка. Ние с жена ми три пъти сме влизали с колата в Турция и всеки път чакахме големи опашки. А петък работа, такъв пазарен ден в Турция, нямаше опашки. Много странно. И като видях цените в магазините, ми стана ясно защо няма опашки. А до нова година всичко живо, защото има групи във Фейсбук, такива на пазар в Одрин, на пазар в Чуролу. Яко качваха цени да се вижда какво става. И беше лудница. Ама и нафтата беше ефтина. Сайд 24 или 3 лева. Аз правих сметка да отидем до Анталия с колата. Сега е още студено, да е другия месец, като се постопли малко. Така. Тук има бензиностанция, само че няма да спирам на нея, защото е точно тук в дъното и после изкачването. Аз ако излеза, трябва да набирам. Ще похарчи много нафта, ако набирам тук. Ще гледам някоя бензиностанция, където е така на спускане. Карбей. А, има и тия Starbucks кафетата. А Starbucks кафетата мен хич не ми харесват. Много странен вкус, такъв имат всичките. Ама дъщеря ми, примерно, е фенка на Starbucks и само в Starbucks пие кафе. Аз не ми харесва изобщо. Ело, добре, че не спрех на бензиностанцията, защото тук щях да дам 10 литра нафта, само да кача баира. От потегляне, от спряло положение. Сам малко или много, его на 80 съм, в момента на 12-та скорост го катели. Катели го с 80 на 100 разход, да, ама пак е по-добрия вариант, отколкото, защото ако бех спрял, тога жега съм на 5-та скорост. Сега съм на 12-та. Карбей, Старбъкс. Много интересно, ти иголисните на този сух климат как растат. Добре, то сега вижда, че сега че ще се раз... Добре, що не ме изпревари тапанара? Искаш, те ще да ме запуши тук, да не се включи в това. Силиври.
преди много години, преди 25 години имах бизнес с една мацка и тя идваше тук от Силиври, вкарваше стока. Истанбул. Хавали мани. Ело тук тръгва околовръстното на Истанбул, това от горната страна, къде направиха мост новия. Явно е тук това. Да. Да, е от тук. Значи като се идва от България, е от там се фаща. Оттам минахме един път с жена ми на път за Анталия. Минахме отгоре по този новия мост. Той навигацията така си го дава, като по-бърз маршрут. Въпреки че обикаляш, примерно там, не знам колко километър се удължава, ама ти ако се набиеш в Истанбул, задръстването е ужасно. Въпреки че кефът ме тия. Свиркат, бутат се, такова, ама движението си върви. Много коли, всеки свирка, ръкомаха, такова, обаче движението върви. В България по-бавно се придвижваш за единица разстояние спрямо, нали, на трупаните коли, отколкото тук. Ей, там горе някакво комплекс, че с обща ограда и къщите са на равни разстояния едно от друго. И то не е лоши къщички, ама със сигурност площа, която им се пада разделено от това цялото, е сигурно няма половин декар. А е готино тук при толкова земя да се набутеш в комплекса си, има преимущества, но минусите са много повече. Да живееш в такъв комплекс с... Абе, тази лента много по-чиста. Тя ще свърши, да е, сега ще се включи в другата, ама... Тук е много разбита та, по която трябва аз да се движа принципно. И е тук, докъдето можеш, караме в тая. И после ще минаме в другата. Защото се разкова, да. То си кара в аварийното, има драма на капата, ама аз ще покарам тука малко, докато няма кръпки е тука. Ще си остана в тази лента и вайло. Нали се правиш на голем шофър? Защо не си кара в тази лента, мина в другата, за малко да те запушат леките коли. А много интересно, при най-лява лента, свободна, леките коли карат зад мен в момента. Е, това не мога си го обясна. Гледай, наредили се и си карат бавно. Сато върно, днес е неделя, те най-вероятно не бързат за работа нещо. Ама това да се влачиш зад камион, не мога си го обясна. Даже и да не бързаш, пак кара икономично, защото тази скорост, където поддържат и в баира да дадат газ, с лека кола имаш възможност да караш много икономично. Тя не е ограничена, примерно като камиона на 90 км в час. Защото камиона е най-икономичен, ако отключим примерно до 130.
Само че дафовете нещо не мога да ги правят в България. И за Рено, и за Волво имам човек, къде върши чудеса с тях. Ама на дафовете не им разбират. Не знам. И там едно комплексче на хълма, много готино. Ма това хотели ли са огромни? Да, това са хотели 100%. Така, това клипче става много дълго, не мога да скием колко минути, ама 30 минути, над половин час. Ще го качвам в България на българския сигнал. И така, арабанът. Много весело и така, днес е неделя. Имам 3 дни чакане тук. Най-малко. На капитана. Ара весело и умната.